Добро утро, Бургас! Започва нашия сутрешен блок. 20 юли е датата. Днес е Илин ден. Българската православна църква почита паметта на свети пророк Илия, един от най-великите измежду старозаветните праведници, могъщ изобличител на езичеството и предвестник на истинската вяра в единия Бог. Илин ден по стар стил се отбелязва на 2 август, а по нов на 20 юли. Свети Илия се почита от всички християни като най-големия библейски пророк и заедно с Мойсей един от двамата най-велики старозаветни мъже. В българския народен календар е много интересна интерпретацията на Илин ден. Това е най-големия летен празник по време на жътва и вършитба. На този ден празнуват още и занаечиите, кожухарите, самарджиите, фурнаджиите, защото пророкът е техния покровител. Имен ден празнуват Илия, Илияна, Илико, Илика, Илин, Илинка, Бошко, Божана, Божинко, Божинка и много други. А за морските хора е важно да се знае, че днес не е препоръчително да се излиза в морето. Хората, които живеем край морския бряг, знаем, че според поверието, според легендата, днес морето взема най-много жертви на Илин ден. Затова от всички препоръки е ясно, че трябва да се пазим днес от морето, дори когато влизаме с лодка или с кораб, а и когато влизаме да се къпем и да плуваме. Днес трябва особено внимание. Иначе, честит празник на всички, които празнуват имен ден. Тази сутрин на студиото очакваме изключително бляскава гостенка. Това е Габриела Георгиева, солистка на Софийската опера и балет, великолепно сопрано, която е гост на Бургаската опера по повод представенето на голямата опера, една от най-тежките класически опери, Турандот, любимо произведение на Пучини. Тя ще бъде представена на 22 юли от 23 часа на сцената на Летния театър в Бургас. Габриела Георгиева ще изпълни главната роля на китайската принцеса Турандот. Тя ще ни разкаже за своята работа в постановката с бургаските солисти, хористи и оркестранти, а също така и за своята кариера по целия свят. Тя е изпълнявала най-големите класически роли на едни от най-големите сцени, оперни сцени по света. Имаме преглед на печата, а сега продължаваме с новините. Пожарът край Казанлък, за съжаление, пламна отново. Той беше овладян. През цялата нощ имаше дежурни екипи, които да следят за ново избухване на огъня. Но, за съжаление, сега в момента огъня отново гори. Във вторник се стигна до евакуация на хора, след като десетки къщи във вилната зона бяха унищожени. Изгоряха 60 декара Борова гора. Най-критична беше ситуацията с овладяването на огъня от метри на бензиностанция и автокъщи. Пожарникарите успяха да спрат пламъците буквално на 10 метра от бензиностанцията. Най-голямата трудност при гасенето на пожара беше постоянно сменещият се и силен вятър, който менеше посоката си в района. За съжаление, към момента все още пожарът не е овладян. Хотелиери и бежанци от Украйна, настанени в хотели в Слънчев бряг, протестираха. Те блокираха за кратко кръговото кръстовище при входа на Равда. Причината за протеста е забавене в изплащането на държавната помощ за хотелиерите за настанените в техните бази и бежанци. От бранша алармираха, че ако не получат пари до края на тази седмица, ще пристъпят към изваждането на украинските граждани от хотелите. Заканиха се и с допълнителен логистичен хаос. Около 300 души присъстваха на протеста тази сутрин. Затварянето на кръговото предизвика километрично задръстване от Поморие към Равда и Несебър. На практика беше блокиран основния път Бургас-Варна. Министърът на туризма в оставка Христо Проданов коментира.
Не, тези пари не са предопределени. В момента тези пари се плащат от бюджета, т.е. от данъците на българските граждани и след което ние си кандидатстваме по европейските програми, за да си ги възстановим. Така че ситуацията е следната. Ние сме казали на хотелиерите, на хотелиерските организации, на техните там председатели, да уведомят съответно колегите си, че плащането за май месец наистина малко ще се забави, защото първо имахме да уточним всичките плащания, имаше някои, които са надплатени, имаше такива, които е платено с ДДС, те не са регистрирани по ДДС, тези пари трябваше да бъдат удържани. Имаше случаи, в които лицето е регистрирано, че на 16-ти е започнало работа, то на 14-ти е напуснало държавата. Това месеца закъснение, трети. И другото, което беше важно, трябваше всичките държавни и общински бази, които са от началото на програмата, т.е. от февруари, да бъдат изчислени. И все пак това е 40 дни, откакто са подадени документите, да се обработи всичката тази информация. Става въпрос за над 1000 места за настаняване. Сега да си припомним 10 години от терористичната атака на летище Бургас и церемонията, на която бяха почетени отнетите 6 човешки живота. Възпоменателната церемония се състоя на летище Бургас. Тогава терорист взриви бомба в багажното отделение на автобус израелски туристи на паркинга пред стария терминал, припомняме. При взрива на място загинаха 5 израелски граждани, както и шофьора на автобуса, българинът Мустафа Кьосеф. 35 бяха тежко ранени и само професионалната реакция на българските лекари ги спаси. На юбилейната възпоменателна церемония сред официалните гости бе посланикът на Израел в България, негово превъзходителство Йоралам Елорон. Че най-силният показател за това, че тероризма няма да продължи, е, че все пак продължават много израелски туристи да идват в България и че ако тогава са дошли 100 000 туристи, сега в момента са 250 000. Ясно е, че Хизбала стоят зад случая от ОСЕ и че хората, които са осъдени за това престъпление, са осъдени на доживотен затвор. И пак казва, че нали, Хизбала стоят зад това нещо и че те са виновниците за случилото се. На събитието присъстваха и посланникът на САЩ, нейно превъзходителство Херо Мустафа, кметът на Бургас Димитър Николов, областният управител Стойко Танков, министърът на туризма Христо Проданов, народните представители Петър Кънев, Жечо Станков, Даниел Митов, Кристиан Вигенин, Иван Ченчев, Севим Али, Ешереф Ешереф, Фатме Рамадан, Джейхан Ибрямов, председателят на Общинския съвет Бургас професор Севдалина Турманова, директорът на ОД на МВР, старши комисар Калуян Калуянов, изпълнителният директор на УМБАЛ Бургас Бойко Мирщийски, бившият вътрешен министър Цветан Цветанов, представители на ДАНС, президентството и Българския червен кръст. В Бургас специално за церемонията пристигне началникът на ВМА генерал-майор професор Венцеслав Мутавчийски. Той разказа, че е разбрал за атентата, докато е бил на почивка в Черноморец. Незабавно се отзовал и сред първите лекари, които директно са влезли в операционна, се е борил за да спасява живота на пострадалите. Аз бях в село Черноморец, също сега вече град Черноморец, на почивка и когато разбрах се обадих на генерал Тонев и той ми заповяда да се ява веднага в болницата. За колко време бяхте в операционната? Мисля, че за около 30 минути от тръгването на Черноморец. Българският червен кръст беше също заедно с тях. Една от първата структура, която отиде и подаде ръка на хората, които са пострадали. С линейки, с състава, бяхме в помощ на тези хора. Това е, което бих желал да споделя. Дано втори път не се случва никога това нещо. Благодаря. Всяка година на възпоменателната церемония на летище Бургас пристигат близките на загиналите при атентата. Много им е трудно да идват, но все пак се налага и присъстват и им е трудно, но се налага да дойдат и трябва да дойдат. זה מה שמודדים עם זה עם כל הכאב, זה חבל. אז עד היום אנחנו
Казва, че тези 10 години минаха изключително бързо и все пак им е все още много тужно и не могат да го приемат. И казва, че точно на този ден, в този час се е случило това, което се е случило и че им е пред очите и че са очаквали, когато касне да им се обади, обаче за жалост никой не се е обадил. Сред близките на загиналите в атентата е опечеленият баща на 36-годишния шофьор на взривения автобус Мустафа Кьосов от Якорудското село Юруково. Има какво да кажа? Какво да кажа? Времето ли хубаво ли? Времето ще не захубава ли времето? Защо не било, не? Не знам. На 18 юли 2012 година на летище Сарафово в Бургас беше извършен първият терористичен акт в най-новата история на България. Бяха убити петима израелци и българският им шофьор загина. Загина и самият терорист, 38 бяха ранени. Още на следващата година от МВР обявиха, че зад атентата стои подкрепаната от Иран радикална ливанска групировка Хизбула. В обвинителния акт обаче нейното име не беше споменато и такива доказателства по делото не бяха открити. През есента на 2020 година двама обвиняеми като съучастници на самовзривилия се терорист получиха задочно най-тежките присъди в България. Едва ли някога те ще бъдат заловени, въпреки че Интерпол ги издирва с червена бюлетина. В рядко срещана критика към Западен съюзник Държавния департамент на САЩ включи България списък за наблюдения поради опасения, че не се отнася сериозно към трафика на хора. България, която заедно с Сърбия е заплашена от включване в черния списък, тъй като не са забелязани подобрения в отношенията към жертвите на трафик. Държавният департамент на САЩ заяви, че властите разследват, цитирам, значително по-малко трафиканти и понякога наказват жертвите за извършените срещу тях престъпления. Ако разгледате доклада, ще видите смесена картина на напредъка, заяви при представенето му държавния секретар Антони Блинкен. Той посочи, че корупцията е основен инструмент на трафикантите, които разчитат правителствата да си затварят очите. Само през юни у нас са задържани общо 961 граждани на трети страни, от които 100 на вход, 198 на изход на граница, без регистрация от органите на МВР, а 663 са установени в незаконен престой в нашата страна. Това се посочва в месечната статистика на МВР относно миграционната обстановка в страната. Общият брой на задържаните е 2,4 пъти повече в сравнение с предходния месец, когато са установени 396 лица, посочват от Вътрешното министерство. Задържаните пък във вътрешността на страната са 3,1 пъти повече спрямо май месец – 213 души. За периода януари и юни тази година са задържани общо 6630 граждани на трети страни. От тях на вход на държавната граница 711, на изход без регистрация 824 и установени в незаконен престой във вътрешността на страната над 5090 души. В центровете на Държавната агенция за бежанците към 30 юни са настанени общо 1411 души, което е почти 35% от капацитета им, а на външен адрес 836 души. Най-много са гражданите от Афганистан и Сирия. В домовете на дирекция миграция в МВР се намират общо 450 граждани на трети страни към 30 юни, което означава почти 33% запълнен капацитет. По данни на МВР, за първите 6 месеца на годината са установени 24 непридружени малолетни и непълнолетни чужденци. Министерството на здравеопазването обяви обществена поръчка за закупуване на медицински хеликоптери у нас. Тя включва закупуване на санитарни превозни средства за транспорт по въздух, осигурени с необходимото оборудване и апаратура за нуждите на спешната медицинска помощ.
Ще бъдат закупени 6 медицински хеликоптера, като е предвидена опция за закупуването на 2 допълнителни. Общата прогнозна стойност на обществената поръчка е в размер на 162 милиона 712 хиляди лева. Очаква се 6 хеликоптера да бъдат доставени до 30 април, като първият от тях ще бъде получен до 1 декември 2023 година. Чрез осигуряването на въздухоплавателните средства на българските граждани ще бъде гарантиран качествен, равнопоставен и навременен достъп до спешна медицинска помощ и в по-отдалечените и труднодостъпни региони на страната. В срок до 1 септември тази година потенциалните кандидати имат възможност да подават оферти за участие в поръчката. И още веднъж честит празник на всички, които празнуват днес имен ден. Илия се почита от всички християни като най-големия библейски пророк и заедно с Мойсей, един от двамата най-велики старозаветни мъже. В митологичните представи светецът ходи по небето с златна колесница и преследва ламята, която пасе житата. Още от древността християнската църква го нарича пророк и предсказател на великите Божии дела и предтеча на второто Христово пришествие. От днес се смята, че времето се обръща, почва да духат есенните ветрове, излизат вълнения и мъртво течение. Не се ходи на плаж, не се излиза в морето, защото се смята, че на този ден морето взема жертва. В българския народен календар Илин ден е най-големия летен празник по време на жътва и вършитба. Имен ден празнуват Илия, Илияна, Илика, Илина, Илинко, Бошко, Божана, Божинко, Божинка и други. Честит имен ден, честит празник на всички. Продължавам след малко с прегледа на печата, веднага след което очакваме студиото, солистката на Софийската опера, голямата ни певица Габриела Георгиева, която е гост на Държавната опера в Бургас, по повод представлението на Турандот, което ще бъде изиграно на 22 юли от 20:30 часа на сцената на Летния театър в Бургас. Утро Бургас продължава с темите от печата. Вестник Труд с водещо заглавие, малко на диалект, може да се каже, македонският язик е прифатен в Брисел. Властите в София услужливо проспаха признаването на западния ни диалект в Европейския съюз. Дипломати пред Труд, външно министерство пак замазват гафове. Скопие ще получи преводачи от и на македонски език на всички документи, а македонски език става официален за Европейския съюз благодарение на неуслужливите български власти. Това коментираха дипломати от кариерата за това как България е отстъпила негласно пред Брюксел, а македонски език се официализира с започването на преговорите за присъединяване към Европейския съюз на Северна Македония и Албания. Това ли ни е големия проблем, не знам, но това е водещата тема на вестник Труд днес. Третият мандат рухна в първия ден, пише още Труд на четвърта страница. Асен Василев поиска от БСП да съберат мнозинство за антикорупционния закон и за избора на Бойко Рашков. Предизвестения провал на третия мандат за правителство се случи още в първия ден от стартиралите преговори между БСП и Продължаваме промяната. Асен Василев и Кирил Петков поставиха неизпълниви условия пред Корнелия Нинова и депутатите от парламентарната група. Това заявиха пред Труд политолози, които определят като шантаж исканията на дулото от промяната. На страница четвърта още силни думи. Отцепниците от ИТН с претенции към бившите си съпартийци, поставените условия от Продължаваме промяната са извиване на ръце, съдят от вестник Труд. На пета страница виждаме доцент Атанас Мънгаров се появява отново. България болна от истерията COVID-19. България била болна, сякаш никъде по света не се говори за това. И сякаш никъде по света няма мерки. Доцент Атанас Мънгаров обаче си го познаваме с неговата позиция и той заявява в присъщия си стил.
Цялата дивотия, стестване, затваряне, червени, зелени зони е безмислена, отсича той с един замах. Йорданка Фандъкова участва в международен форум в Лондон, четем също от първа страница. За двойните стандарти в българската икономика от страница 9 с Петър Кичашки. Има компании, на които държавата основно им пречи. Има и такива обаче, на които основно им се помага, казва той. Има и интервю с Александър Йорданов в рубриката «Гласове» на страница 8. Когато Кирил Петков излъга в декларация за своето гражданство, за да се докопа до министерско кресло, той всъщност се изплю в лицето на апостола на свободата. Много интересно. На страница 8 прочетете още велики прозрения. От страница 12 какъв ще бъде ефекта от поредното изслушване на Гешев в парламента, пита вестник Труд. Сега обръщам на последната страница на вестник Труд. Надявам се да я видим нея. Макар че тя е леко нецензурна. Даже не толкова леко, но какво да се прави? Това е Дженифър Лопес, която пак е в брак. Лъскавата латинолавица Дженифър Лопес се бракува за четвърти път, но за старо гадже, колегата от киното Бен Афлек, след тайната сватба в Лас-Вегас, от която видяхме по десетки медии репортажи, Лопес зарадва 218 милиона свои последователи в Инстаграм с снимки от сутрешното събуждане в леглото. Тя е сама, радва се на пръстена и вероятно сугестира за една добре прекарана поредна първа брачна нощ с старото гадже. Джей Ло просто отказва да премести фантастично сочната си фигура извън пределите на прожектора и да остави младите старлетки да се бият за нейното невероятно богатство и шоу-бизнес наследство. От Анаконда до обратен завой, от биографията на Джей Ло, любопитни моменти и разбира се, много артисти, които отправят послания и пожелания за нея. Четвъртия и съпруг Бен Афлек заявява, че тя го прави по-добър човек. Актьора Оуен Уилсън, времето е спряло за нея, тя си остава все така прекрасна. И актрисата Лия Ремини, надявах се да е грозна или тъпа, но не е нито едно от двете. Това е от Дженифър Лопес и нейния нов брак с старото гадже Бен Афлек. Това е от темите от печата. Останете с нас сега за госта ни в студио. Както ви казах, тук ще бъде Габриела Георгиева, солист на Софийската опера, която е гост на Държавната опера в Бургас по повод представенето на голямата опера на Пучини Турандот на 22 юли от 20 часа и 30 минути в Летния театър в Бургас. Това е Добро утро, Бургас, и както вече ви казах, представяме една блестяща изпълнителка тази сутрин в студиото. Много се радвам, че тук е солистката на Софийската опера и балет Габриела Георгиева. Здравейте, госпожо Георгиева. Здравейте. И специално ви благодаря. Оперните певци, артистите, художниците не обичат да стават толкова рано. Техният периметър на работа е друг в по-късните часове. Затова специално ви благодаря, че сте тук в утрешния блок, за да представим най-вече гостуването ви. Още веднъж анонсирам Турандот, голямата опера на Пучини, ще бъде представена от Бургаската опера на 22 юли от 20:30 часа в Летния театър в Бургас, част от летните музикални празници, от бургаските музикални празници на името на Емил Чакъров. Госпожо Георгиева, вие ще имате честта и удоволствието отново да изиграете Турандот, разбира се, не за първи път, но сега и с Бургаската държавна опера. Нека започнем с това. Какво е за вас Турандот? Тази китайска принцеса, тази голяма класическа роля на Пучини. Турандот е една от любимите ми роли, да не кажа най-скъпата ми роля.
Може би защото я свързвам с дебюта ми, когато бях в третия месец бременна. И някак си емоционално подхождам. Тя далеч не е в моите очи само ледената принцеса. Тя е една жена със своите вътрешни тързания, със своите вътрешни ограничения, която е дала един обет, че няма да се поддаде на никой мъж, да се случи това, което се е случило с баба, и тя е просто е с някакви вътрешни бариери. Точно така. Именно по тази причина тя не приема нито един от кандидатите и ги убива, както знаем, ги обезглавява. Но аз не гледам на нея само като на това парче лед, което е външно. Тя доказва, че всъщност е една жена, една жена, която може да се влюби. И мисля, че всъщност за това пречупване в нея е до голяма степен допринася не толкова калав, колкото саможертвата на Лил, която тя прави в името на любовта. И това обръща самата Турандот. Или поне на мен по този начин ми допада да мисля за самата Турандот. Това е вашата лична емоционална интерпретация. Да. Много се развълнувахте, когато заговорихте за Турандот. Всъщност, наистина, оказва се, че за вас тя не е така жестоката принцеса, а една спотаена емоционалност има в нея, една потисната емоционалност. Да, категорично. Целенасочено представяте ли я на сцената? Не, в смисъл тази емоционалност може да се прояви в финалния дует. В началото просто няма място за нея, но аз в себе си подхождам по този начин, с тази мисъл, не с мисълта за жестокостта, за студа, за леда в тази жена, а с мисълта за това, че тя все пак е една жена, която дълбоко в себе си е огорчена и е свита и е затворена в себе си. И трябва да се появи човека или нещото, което да я обърне, което да я стопли и да я събуди отново, като жена. Виждаме снимки вече. Да, това е Костю Андреев, с който ще пея. Това съм аз точно тук, в тази постановка на Летния театър. Преди 15 години Александър Текелиев ни покани с Кирил Манолов, двамата, на първите празници да направим една Аида, и някак си така повлекохме крак и тръгнаха тези празници. На Емил Чакъров отново се възродиха. И съм много щастлива, защото почти всяка година, много малки изключения има, може би един или два пъти в тези години от тези 15 години, в които не съм присъствала на бургаските музикални празници Емил Чакъров. Специално ще ви попитам за тяхното значение и за вас, и изобщо за оперната музика на подобни музикални празници, но сега нека продължим още с Турандот, защото това наистина е една много голяма опера. Нека кажем на публиката, защо всеки един трябва да гледа Турандот? Защо е толкова голямо заглавие? Защо е толкова обичана? Защото е една приказка за любовта. Защото се случва точно този катарзис, точно това пречупване, което преобръща към добро. И мисля, че ни е необходимо в тези тежки времена да виждаме тези хубави, красиви примери за преобръщане, за тръгване в доброто, да се отворим към светлината. Това е последната опера на Пучини, която не е довършена, както знаем. Има финали няколко. Тук се изпълнява финала на Офано.
Иначе са много интересни, много интересен и финала на Берио, който съм пяла преди 2019 година в Тулон, във Франция. Но като цяло Турандот е една вълшебна музика, независимо кой от двата финала ще бъде, ще бъде използван. Така че и заради музиката, и заради посланието, което носи, мисля, че това е достойно да бъде чуто, видяно. И смятам, че в този състав, в който се поднася на 22-ри, вие имате прекрасната Йоана Желещева. И сте щастливи, че Бургас разполага с такова сопрано, с която за мен ще е гордост и чест и удоволствие да си партнирам. Ние самото ни прохождане не сме заставали на една сцена, така че ще се радвам да бъда с нея отново. Тя вероятно ще изпълни. Тя Лио ще изпее, да. Мекия, красивия, женствен. Прекрасни дуети има. Да. Дуети с Лио няма. Въобще в Турандот нямам имам дует с Калаф на финала. Да. Иначе тя е... Нямам с нея допирни точки. В смисъл така, вокално. Иначе тя е, както казах, според мен, образа, който обръща Турандот към доброто. Който отключва любовта и светлината в нея. Да. Да. Нека кажем ни още за партньорите ви, блестящия тенор Костадин Андреев. Така. Работили сте заедно. Да, с него съм дебютирала в Турандот 2009 година с Косио Андреев. Много си партнирам с него от самото начало на моето прохождане на сцената. Така че любим партньор, обичан. Другият Тимур, който играе, другият мъжки образ е Делян Славов. Изключително красив басов тембър. Въобще много се радвам, че с тези прекрасни колеги ще застана отново на сцена. Александър Крунев, който е доайен, който е един от тримата министри, пинг-панг и понг. Другите двама са млади колеги, с които никога не съм заставала на една сцена. Сега ще видя и ще се запозная с тях. Знам, че са прекрасни, така че... И тук да добавим и диригентството на самия Григор Паликаров. Това е един от най-важните, да не кажа най-важния образ. Да. Всъщност той е човека, който води целия спектакъл. И съм изключително щастлива, че работя отново с него. Защото това е много скъп на сърцето ми диригент, с който съм дебютирала като сопран, въобще в първите си стъпки на сцена като сопран, защото завърших като мецо-сопран, но това е друга тема, това не говорим сега за него. Но Григор е изключителен диригент, с който винаги съм го казвала и продължавам да твърдя, че с него заставам на сцена без да се замисля, без репетиция, спокойно, защото той е много сръчен, много, много умее и знае как да диша с певеца, много, много обича певците. И съм много щастлива, че отново сме заедно. Точно така. И мисля, че сега, колеги... Режисьора не казахме. Добре, нека да разкажем и за нея. Ами аз не съм работила с нея, но просто понеже те са важни фигури, режисьора и диригента, Нина Найденова, постановката е нейна. Изключително красива. Костюмите са на... Костюмите са, между другото, стари, оригинални, да, много ценни на... Костюмите и декорите са на Стойкова, но просто ми избяга. Те са наистина от години съхранявани в Бургаската опера. И като... Цветанка Стойнова, мисля, че бяха. Да. И нейният съпруг е сценографа. Много, много красива постановка. Много красива. Много красива постановка с много красива музика. Да. Музиката безспорно.
Колеги, нека се върнем в студиото. Искам да се върнем в студиото, за да анонсирам всъщност сега клип с едно изпълнение на Габриела Георгиева на сцена на вековете във Велико Търново от Турандот, за което благодаря за това видео, което ни предоставиха от Бургаската държавна опера и което ми се иска вече да чуем със звук, за да отново да се потопим в атмосферата на голямата опера Турандот на Пучини. Габриела Георгиева от Турандот, може би не точно от сцена на вековете, но добихме, така се потопихме в атмосферата на тази голяма опера на Джакомо Пучини и още веднъж ви каним заедно с госпожа Георгиева тук от студиото. Заповядайте на 22 юли от 20.30 часа на сцената на Летния театър Бургас, част от летните музикални празници на името на Емил Чакъров. Връщам се сега към празниците, всъщност, госпожо Георгиева. Казахте, че почти не пропускате участие в тези музикални празници. По принцип, лятото е време за почивка, но за вас, артистите, явно няма такава и през лятото. И виждаме тук наистина да се събират много големи изпълнители като вас, които по принцип иначе са по-ангажирани през останалата част на сезона. За нас винаги е удоволствие да се съберем и да се видим, защото всеки пътува, всеки е някъде зает през сезона и е голямо щастие. Аз тук съм пяла много с Камен Чанев, Бог да го прости. И така Турандот е една от оперите, които свързвам с него. Просто това е начин да се срещнем, да обменим мисли, чувства, някакси голяма радост е за всички. Голяма радост. Какво е значението на такива празници? Всъщност, не знам дали има толкова мащабни, може би малко тук с шовинизъм го казваме, но в Бургас почти през цялото лято на сцената на Летния театър се изпълняват симфонични концерти, големи опери, мюзикали, оперети, просто от всички жанрове на класическото изкуство. Аз съм много щастлива, че присъствам на тази сцена вече толкова години, 15 години, почти всяка година. Наистина казвам, може би 2 години съм пропуснала. Искам да благодаря на Александър Текелиев за вярата и за приятелството и за тази покана, която отправя към мен всяка година. Що се отнася до тези празници, пак казвам, това е една възможност за публиката, не само ние да се съберем и да се видим и така да си доставим удоволствие от срещата, но да доставим и тази емоция на публиката, да види любими артисти, да види артисти, които не присъстват традиционно в афиша, защото Бургаска опера има прекрасни артисти, както казах, но хубаво е да се
да се види нещо друго, да се чуе. Нещо, което да. Пътува по целия свят. Дори да не е така, дори да е на световно просто... ниво, да, разбира се. Да, на световно ниво и да се чуе все пак от другите театри някои артисти. Точно, да дойдат да се обмени. В България има много хубави фестивали, както и във Варненско лято също. Да. Ние също в София започнахме много да пътуваме и да правим едни фестивали. В Пловдив има прекрасен фестивал с този античен театър. Просто е разкошно. Така че много се радвам, че лятото се появиха тези възможности. Истината е, че Бургас е един от от пионерите с тези празници доста дълго продължава тази традиция и се надявам това нещо да се запази и да продължи във времето така и да има голям успех. Така се надяваме и ние. Всъщност Бургаската опера, Държавната опера, ръководството прави всичко възможно да разширява и сцените. Има едни прекрасни спектакли на Беглик Таш сред скалите, сред светилището, близо до Приморско, което наистина обогатява и разширява тези възможности, за които говорите. Госпожо Георгиева, искаме се сега малко повече да научим за вас, за вашата работа. Вие наистина, ето казахме, можем да видим по време на тези празници хора, които пеят и по световните сцени. Вие сте една от тях. Коя е една от любимите ви сцени по света? Къде са така най-хубавите ви преживявания, спомени? Аз не мога да кажа, че съм направила някаква огромна световна кариера, но съм пяла в хубави театри и най-любимата ми сцена всъщност е в Цюрих, където имах възможността с маестро Санти, Нео Санти, да направя две постановки на Баус Маски и на Буко. И съм изключително щастлива, че присъствах в този афиш, защото това е една много красива, много хубава, много реномирана сцена в последните години. Другото, което е така един много вълнуващ спомен, в Виенската щатсопера с Алания пяхме Баус Маски. Така че нямам някакъв, кой знае какви блестящи сцени зад гърба си, но бях кавър на Нетрепко в Метрополитен за Лейди Макбет от Макбет на Верди. И така, щастлива съм, че съм имала възможността да пътувам и да пея много навън. Казват, че вие оперните изпълнители се учите цял живот. Работили сте така с голяма любов, говорите за така периода с Гена Димитрова. Да. Да, работих с нея. След като завърших консерватория, отидох при нея с молба да ме чуе, защото завърших като мецо-сопран, както споменах от деве. И тя така ме погледна и ми каза: а, няма мецо-сопран или сопран. Или можеш да пееш, или не можеш. И така ме хвана и започнахме да работим. И първите ми стъпки като сопран са с нея. След което започнах да работя с Калуди Калудов, нашия именит тенор, с който също съм работила, може би, около 3 години. И след това отново се върнах с Гена да работя. Така че всъщност тези двама творци големи са ме формирали като това, което съм в момента. Разбира се, и много труд от моя страна, защото това е една професия, която изисква отдаденост. Наистина, не може човек да го върши това нещо половинчато. Изглежда отстрани много бляскаво. Бляскаво, много леко, много приятно. Но всъщност съвсем не е така. Това е една много тежка и отговорна работа. Защото ако накараш един човек, обикновен, нормален, който не е свикнал със сцената, да си каже името на сцената, той ще се притесни ужасно. А това са едни огромни партии, едно огромно напрежение, което
което ние понасяме с всяко излизане на сцената. Разбира се, това е част от професията ни и аз не се оплаквам. Напротив, това е хубавото, но искам да кажа, че съвсем не е за подценяване и така хората по някой път казват, бе и аз пея, ти кажи какво работиш, нали? Да. Шегувайки се, не е така. Това е една сериозна и достойна за уважение професия. Така, обръщайки се назад с няколко изречения, дали може да се обобщи живота ви в музиката? Какво ви е струвало? Какво ви е дало? Вие сте все още много млада, разбира се, за равносметка, но знаем, че вие започвате още от съвсем млади. Ами да, не, при нас толкова млади не можем да започнем, защото е свързано с мутацията в крайна сметка. При момичетата не е толкова. Но и преди това сте се занимавали с музика? Не бих казала. Аз, да, учила съм пиано и солфеж, да. Но не съм се занимавала се професионално. Да. Аз съм си завършила редови техникум, химически, да. Нищо общо с музиката, в смисъл нищо общо. Винаги съм пяла и съм обичала да пея, но никога не се бях докосвала до операта, докато живота ми не поднесе тази възможност да отида в музикалния театър да започна работа и то в дамска шивалня. Всъщност там се влюбих в операта и там за първи път се докоснах до това изкуство и посегнах да опитам. Артистите от музикалния театър ме подкрепиха и ме насочиха към вокален педагог. И всъщност така започнах. И това е наистина изключително любопитен момент, който сигурно никога няма да забравите при живота си, този първи опит. Не може да се забрави, защото винаги съм го казвала във всички интервюта. Категорично твърдя за себе си, вярвам. За себе си казвам, че вярвам, че няма случайни неща в живота. Просто аз мислех, че ще играя народни танци, ще танцувам. Това беше голямата ми любов. Но в един момент на 19 годишна възраст някакви проблеми здравословни се получиха с хрущялите на коленете и трябваше да се откажа от тази мечта. И всъщност сега, след толкова време, си давам сметка, че това не е било случайно. Че може би, понеже аз съм се насочила в нещо, което не е моето. На грешния път съм тръгнала по грешния път и може би по тази причина така се е получило. И много съм щастлива, че имах тази възможност. А имало ли и други такива съдбовни моменти по пътя ви в кариерата? Винаги са ви съпътствали. През цялото време. Аз това си казах, си мисля, че Гена Димитрова, като беше жива, някак си не можа да ни помогне на това поколение, с което аз вървяхме в тези години и работехме с нея. Чисто да от менеджерски, като менеджер да се обади, да каже, чуйте го това момиче, нали, да ти даде някакъв тласък в кариерата. Просто да насочи вниманието към теб, защото това е професия, която, да, я те чуят, я не те чуят, но ако някой каже, чуйте го, тогава се слуша. Вие сами знаете, когато някой ти насочи вниманието към нещо, много по-прецизно слушаш и го гледаш по друг начин това нещо. Както и да е, да искам да кажа, че тя нямаше възможност, много рано си отиде и много скоростно, много бързо си отиде. И не можа нищо да направи за нас в тая посока. И си казвам, че няма случайни неща, дори в смъртта си пък тя направи за мен нещо. На един концерт пяхме в нейна памет в Плевен и случайно една колежка китайка беше записала двете арии, които пях с оркестър. Връщайки се в София след този концерт, аз видях един конкурс в Хърватия, в който можех да кандидатствам с запис за първия тур и този запис не трябваше да е по-стар от 6 месеца. И тя, китайката, която беше снимала записа, я помолих да ми го даде, прехвърли ми го, изпратих записа и всъщност така тръгнаха нещата. Отидох в Хърватия, пях на този конкурс, харесаха ми, предложиха ми Джоконда в Река и така тръгна. И всъщност в Хърватия ме чуха импресари и оттам нататък тръгнаха нещата. Така че аз казвам, благодаря ви, госпожо Димитрова.
че наистина се случи много съдбовно. Не, аз съм убедена, просто случайни неща няма. Особено когато човек е на правия път, на неговия път, тогава според мен се случват точно тези да, неща, въпросът е да които ме показват, че на този път правилния. Много е важно това, разбира се. Извинявайте, влязохме в много интересни истории, как изключително любопитни истории. Така че, може би вървейки към финала на нашия разговор, е време да кажем и за сегашните ви проекти в Софийска опера, за това върху какво работите в момента, какви са плановете. В момента съм радостна, че имах възможността да се докосна до творчеството на Рихард Щраус. Изпях Ариадна на Наксус и много се надявам това нещо да се повтори, да имаме възможност това заглавие да се пее. Иначе пея редовите спектакли, които не знам, още няма яснота точно какво ще се прави, нещо ново, което ме касае, но по принцип пея норма. Норма имам даже сега в Белоградчик на нашия фестивал, който е. Така че много неща пея. Това ли е другата любима роля? Това е една от любимите роли. Да, това е една от любимите роли. Наистина големи женски образи в операта, големи женски роли. Емблеми. Да. Така че аз ви пожелавам наистина да имате възможност да пеете винаги най-любимата си музика, да имате най-любимата публика. Накрая може би да кажем нещо за нея, защото бургаската публика е световно известна. Бургаската публика е изключителна и аз много обичам да пея в Бургас. Много топла, много сърдечна публика. Публика, която е свикнала на едно високо качество и ниво. И е с високи критерии. Така че много се надявам да съм здрава и всичко да е наред, за да можем на 22-ри да представим Турандот по най-добрия начин на тази прекрасна публика. Пожелавам ви го на добър час. Благодаря. Всички каним на 22 юли, пак казваме 20-30 часа на сцената на Летния театър, част от летните музикални празници, операта Турандот. Заповядайте, за да се насладите на прекрасната музика на Пучини под диригентството на маестро Григор Паликаров, в ролята на принц Калъв Костадин Андреев, а тук в студиото видяхте и самата принцеса Турандот ни беше на гости, солиста на Софийската опера и балет Габриела Георгиева. Благодаря ви още веднъж на добър час и така се разделяме на днешния празничен ден. Свети Илия днес, не забравяйте, морето взима жертви, така че внимавайте, не се влиза много в морето. От нас довиждане до утре в 8. Довиждане.